Прекрасен ден. Днес какво да правя? Да, чакай, да бъдем. Аз бъда аз те да питам какво прави. О, съм. Ало, Теди, къде си, бе? Аз съм на бензостанцията. Ако следваш, те може да вземи някакви такива сладкиши, сладки. Добре, хайде, влизам в магазина. Ама добре да не забравиш. Ами добре, няма да забравя. Чакай, прекрасен. Чакай аз да отида при Таню, по Теди, да направя, че ще дойдо. О, Таню, какво прави? Как след какво ще правиш? Ами, ако искаш да отидем при Теди да видим какво прави. Днеска как си? Добре, как си? И аз така. Хайде да отидем при Теди. Здрасти, Теди. Здрасти, а къде е Таню? Той е в магазина, как си? Добре. Ако искаш да отидем да изчакаме Таню и да седнем? Да? Хайде. Таня, тук ли си? Аре, ето ви. Това е за тебе. Благодаря. Това за тебе. Благодаря. Седни де? Вера, брат ли е това свят пуха да четат хора, бе? Да. Ой, един път. Ден на моя приятел вчера не мога да намерим. Да, бе. 2 месеца не мога да намерят вече. Да, трябва много да се пазим, човек. Много и биха даже. Да. Защо така ни изплашва? Ангелите ми изкара. Да, малко шегичка, бе. Айде, ела вече да седнем. Еми, къде отиде пак, Таню? Не знам,